Come Карина, Саша, телефона. Я все видел. Бою какво прави огъня? Дай ги. Бубка, я направена, Саша. Как въртиш ръце? Я пак. Дай малко калашники, а те нали те играят? Дечко, калашите как танцуват обаче? Ей, не са ли ги виждам? Ръбош, Дарче, дай. Дай ги да ги видя, дай ги. Не дай игра тата, бе. Айде сега толкова. Яди се. Скарай му само. Мама, защото тук се забича, не мърда на жала, разбира. Запанеш ме? Виж тия. Не става пак. Кажи, Бойо, върви на огъня. Я го целно.